Чудесаторът, трета част, 16 глава, Смарт лочът. Якорос се изправи и подаде ръка на Аяза с Богом, и тогава видя на китката й гривна от син пламък. «Това кво е?» попита той. «Това е нишка от кристална плазма, служи за телепортация». «Кво?» «Да пътуваш във времето и пространството». Аз имам смарлъч. Какво? Попита Ая. Ей го, рече Ру и показа нещо пискливо и гумено на ръката си. Ая прихна да се смее. Ух, тъпчо, това не е смарлъч, а часовник. Знаеш ли за какво служи? Може да свети, пуска песни, понякога мига, познава кога тичам. Стига глупости, Ру. Часовникът ти умее още много полезни неща. Време е да започнеш да мислиш с главата си. Научи се да пишеш, научи се да четеш, овладей занаят. Иначе ще си останеш кратунковец. Яко Ру кимна. Обещавам. Виж, аз трябва да вървя. Обещах да съживя говора, но... някой ден ще се върна тук. Добре, рече Ая. До тогава, ако изпаднеш в беда, изпрати ми съобщение по вълните на времето. Или опитай по смарлоча. И аз ще те открия, където и да си. 17 глава. Страшилищата. Якоро продължи да се спуска от планината. Мръкваше се и той реши да пренощува в една пещера. Надникна вътре и видя три грамадни чудовища да спят близо до изхода. Едното имаше 4 глави. Второто имаше 2 глави, а третото само една. Когато дишаха, от ноздрите им изскачаше огън. После Ру забеляза огромните бивни, които се подаваха от муцуните им, и се разтрепери от страх. В този миг чудовищата се събудиха, скараха се и се сбиха. Те размахваха опашки, изплитаха рога и бивни. Щом удареха камъните, направо ги струшаваха. Щом забиеха ногти в скалите, следи оставяха. Якоро опита тихичко да се отдалечи, но се спъна в едно камъче и падна. Видяха чудовищата неканения гост, наобиколиха го и се вторачиха в него. О, сине човешки, разреши нашия спор. Отсъдиш ли справедливо, жив и здрав ще си тръгнеш, рече четириглавото чудовище. Иначе на пихтия ще те направим. В този миг втората глава избълва едно кълбо пламъци и опърли веждите на първата и третата. «За какво спорите?» попита Якоро. «Спорим за това, кой е най-страшен», каза второто чудовище. «Който надвие, той ще владее пещерата и всичките й съкровища». «Добре», съгласи се Якоро. «Но първо ми разкажете, кои сте вие и какво умеете. Само така мога да премеря страхотията ви». «В началото аз бях просто летящо, хвърчащо, бълващо огън и смеещо се чудовище», рекло най-голямото. «Но после се намесиха времената и аз се превърнах в четириглаво страшилище. От летящо, хвърчащо станах литнало, хвъркнало, летяло, хвърчало и дори летяно, хвърчано, страхувано таласъмище». «Този е наполовина действие, наполовина признак», каза си замислено Якоро. «Летейки, аз видях пещерата. Снишавайки се ми хрумна да кацна. Приземявайки се, попаднах на тези двамата», каза второто с двете глави. «Виждайки ме, те ме обявиха за страшилище втора степен». «Аха, този е привързан към друго действие». «А пък аз от какво ли разбирам? Само от летене, хвърчане и бълване на огън и пепел»,
обадило се третото. Този пък по нещо ми напомня на същност, отбеляза Якоро. Един ден хората решиха, че сме грозни и тромави, заговори третата глава на четириглавото страшилище. Ние се натъжихме и тръгнахме да скитаме по света. Вчера стигнахме до тази пещера и решихме да се скрием в нея. Обаче не се побираме тримата. Вътре има място само за един, най-страшния. Цял ден се бихме, докато не се строполихме без сили пред пещерата. Събудихме се и пак започнахме. Якоро седна на земята и въздъхна с облегчение. Ох, всъщност вие не сте никакви страшилища. Аз тъкмо вас търся. Защо? Очудили се чудовищата. Защото без вас езикът е беден, а говорът скучен. Не дейте да се криете в пещерата. Починете си. Съвсем скоро ще ви повикам. И Якоро им разказало за премеждията и преживелиците си. Чудовищата слушали в захлас и мигали на парцали. Най-напред се окрутило едноглавото, после двуглавото, а накрая и четириглавото страшилище. Свили се на кравай и заспали. И засънували времето, когато били съвсем обикновени думи. 18 глава. Срещата. А Якоро продължи по пътя си. Дълго се скита, далеч зад него остана планината. Спусна се в равнината, преброди много градове и села в търсене на онова вълшебно и неуловимо нещо, което да вдъхне живот на думите. И тъкмо когато усещаше, че е на крачка от него, Якоро се заблуди и попадна в непозната клисура. Хората я наричаха Змийската клисура. За нея се носеха страховити истории. Вътре беше тъмно и усойно. По върховете на скалите виеха гнезда само гръбливи птици. Чуваха се злокобни писъци и глух тътен. Изведнъж нещо повалиро на земята. После всичко потъна в мрак. Така Якоро попадна в ръцете на разбойниците, които се криеха в Змийската клисура. Те го нападнаха в гръб, удариха го с камък по главата и го завлякоха в скривалището си. По някое време Ро се свести. Огледа се и видя главатаря на разбойниците, наметнат с кожи и отрупан с драгоценности. Той седеше на богато украсен трон и си чоплеше зъбите с нож. На ръката му имаше смара лоч. Главатарят изглеждаше някак познат. Якоро се вгледа и... «Кво зяпаш, бе?» кресна главатаря. Това беше Бебо, неговият другар, който на времето пое по лесния път. «Здравей!» заговори Якоро. «Помниш ли ме? Аз съм Ру. Затваряй си човката! Чакай и слушай ме! Аз събрах думите!» «Да му резнем тиквата!» извика един разбойник. «Откуп да искаме!» изръмжа друг. «Не ме докосвайте! Да не сте посмели! Хората ще загинат без словото!» Ру не успя да продължи, защото някой го удари с юмрук по лицето. От носа му бликна кръв, зави му се свят. После отново всичко потъна в мрак. 19 глава. Кладенецът. Много ли време мина, малко ли, никой не знае. Или поне Ру не знаеше. Когато се свести, го очакваше нов свят. Студ, тъмнина, тесен обръч от заоблени камъни. Високо в небето мъждукаше самотна звезда. Ру извика: «Ей, хора!» Викът му оттекна тъжно и глухо. Тогава Якоро разбра,
че разбойниците са го хвърлили на дъното на пресъхнал кладенец. Той седна, опря гръб в стената на кладенеца и се замисли. Какво да стори сега? Как да се измъкне от тук, за да се върне при своите приятели и да съживи говора? Смар лочът! Ру посегна към лявата си ръка, но там нямаше нищо. Потърси кесията с златния пясък. Нея също я нямаше. Оставаше му само едно. Якоро затвори очи и се опита да си представи езерото на времето. Напрегна всички сили, за да промени мига преди да влезе в клисурата. Опита се да повика Ая, но напразно. Главата го болеше. Тялото му беше сковано от влага и студ. Гладът и жаждата бяха толкова мъчителни. Но най-страшно беше отчаянието. Якоро се сви на земята и заспа. 20-та глава. Сънят. Първият сън. Най-напред му се присъни как полетя като вятър. Изкатери ледена планина, преброди на жежена равнина. Някакъв старец кърпеше напукания от жегата път. Добър ден, дядо! Благодаря ти, че се грижиш за пътя. Бъди жив и здрав. Сполай ти, синко, на слука, дано да намериш това, за което си тръгнал. Вторият сън. После му се присъни как пристигна в прекрасна градина. Плодове от всички краища на земята цъфтяха и зрееха едновременно. Якоро посегна да откъсне от всички по много, да напълни какво. Той нямаше торба, но и да имаше къде щеше да ги носи. Ру откъсна само един, колкото да засити глада си. Какво чудо! Плодът беше неговата мечта да възроди говора. Мечтата се превърна в пеперуда и отлетя. Третият сън. Накрая му се присъни времето, когато беше малко момче и прекарваше летата на село. Там живееше дядо му, който беше ковач. 3 месеца, 3 седмици и 3 дни прекарваше Ру при него. Отвори сърцето си за знания, казваше старецът. Един ден дядо му издялка пръчка за писане, която нарече Чудесатура. С нея направо на земята той чертаеше букви и думи. Якоро сричаше и повтаряше след него. А когато се върна вкъщи, вече умееше да чете и да пише. И тогава Якоро се събуди. Беше намерил изхода. 21 глава. Свитъкът. Ей, добри хора, изтеглете ме горе и ще ви направя богати, извика Якоро, колкото му останал глас. 2 разбойници надникнаха в кладенеца и се разсмяха. Шапката му хлопа на тоя, рече единият. Откачалник, каза другият. Дайте ми платно и въглен и до утре ще имате чудна картина. Ще я продадете скъпо и прескъпо. Утре ли? Да. Ще дочакаме. Те му хвърлиха един оръфан чувал и един въглен. А Якоро започна да рисува. На другия ден, преди слънцето да изгрее, картината беше готова. Зеблото оживя с чудни цветя, приказни птици и прекрасни плетеници. Якоро нави чувала и повика похитителите си. Изтеглиха разбойниците свитъка и се спогледаха. Его пако, драскан чувал на кой му трябва? Тръгнете нагоре по планината. Зад второто било има езеро. Седнете на брега и се огледайте във водите му. Ще дойде едно момиче и ще купи картината. Имай късмет да лъжеш. Ще ударем жив.
Не ви лъжа. Ще продадете картината. 22 глава. Сделката. На сутринта двама от разбойниците поеха към планината. Катериха се, пухтяха, по едно време стигнаха до пещерата на страшилищата. Едноглавото, което беше най-милото, избълва едно пухкаво облаче пепел. Ей така за поздрав. Глей, какви грозотилища! И вие не сте красавци, момчета, рече третата глава на четириглавото. Кажете откъде идвате и къде отивате, преди да ви набучим на рогата си, сладичко каза двуглавото. Тогава разбойниците разгънаха свитъка и рекоха. Виж, какво продаваме! Страшилищата се спогледаха. Кой го изписа? Попита по-умната глава на двуглавото. Колко искате? Попита първата, която все бързаше. Да ги пуснем! Извикаха четирите глави на първото едновременно. Продължете нагоре под тази пътека, момчета! Опътило ги едноглавото страшилище. Там, на брега на езерото, всеки петък пазар става. Продължиха разбойниците и над вечер стигнаха до езерото на времето. Седнаха на брега да си починат. Загледаха се във водата. И каква е мътно тъмна, рече единият. Чернотилище, обади се вторият. Кои сте вие и какво искате? Попита момичешки глас. Разбойниците се обърнаха и видяха Ая. Тя беше облечена в стоманени доспехи, препасана с мечове. От едната й страна стоеше сив вълк, от другата – орлица. Разбойниците се смръзиха от страх и разгънаха свитъка с треперещи ръце. Рисунка, девойче, продаваме! Колко злато даш? Ая погледна картината и стръпна. Прекрасните плетеници образуваха надпис, който само тя можеше да прочете. Плениха ме разбойници в змийската клисура. Утре ще ме убият. Помогни ми. Ая не се издаде. Плати на разбойниците толкова, колкото поискаха. Вълкът и орлицата ги изпратиха по обратния път, чак до подножието на планината. Край на трета част.